За мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли на международния конкурс, който за поредна година се организира в нашата община. Пожелавам на всички участници да покажат най-доброто от себе си, на журито да бъде обективно, бъдете всички здрави, приветствам ви с добре дошли в нашата община от името на кмета на общината господин Йордан Йорданов и желая успех на конкурса. Преди да го открия, наистина ми е малко неудобно, че единственият член от чужбина, ще му преведем всички тия хубави думи, един именит пианист, педагог и диригент Фаусто Ди Чезаре, той за първи път тук, но цял живот, годините посвещава на любовта си към педагогиката с своите ученици. Така че аз мисля, че всички наши членове и това един нов член на журито, изтъкнатия инструменталист доцент Огнян Константинов, който ще подходи също с такова чувство към всички, които се явяват, за да избегнем сътресения психически, отражения за бъдещето, които не са положителни за развитието на талантите. Първи път имаме сред нас един именит голям български диригент. Това е маестро Йордан Дафов, който е сред нас. Прие поканата. И не само неговите чувства към самия град Добрич, но и към талантливите млади музиканти, мисля, че ще даде едно невероятно отражение в нашата работа да бъдем много, много обективни. Аз съм сигурен, че трите думички талант съществува. Тоест, първо надеждата. Надеждата без талант също не може да бъде. И майстори също ще има тази година. И сме особено благодарни на общината Добрич, че за 21-и път прави един форум, който наистина може да зарадва много-много нашата общественост. Аз искам да открия конкурса, който вече не се нарича фестивал, е абсолютно истински конкурс, но не забравяйте, че конкурса не е спортно състезание, а е една артистична изява. Ние ще ви ръкопляскаме, свирете с жар и с много любов към всички. Нека този годишен фестивал да бъде една прекрасна изява на таланта. Благодаря. Фестивал е открит. Конкурс е открит. Казвам се Анна Мария Дафова. Дъщеря съм, както сте научили вече, на член на журито Йордан Дафов. И съм тук. И специален наблюдател от Германия, доколкото... Еми чак толкова специален не съм. Интересът е мой личен за сега. Аз работя като доцент в Есен, в Университета по изкуства в Фолкванг и ми е интересно тази година да дойда и да чуя и да видя децата. И какви са вашите очаквания? Ми, очаквам високо ниво, защото организаторите на конкурса казаха, и аз вярвам, че е така, че нивото винаги е много високо, че идват деца от всички музикални училища в страната и очаквам с интерес да видя и да чуя как се развиват младото поколение в България. А вие самата имате ли амбиции в следващите години да доведете примерно немски представители да участват в този конкурс? С най-голямо удоволствие. Аз работя с оперни певци обаче. За сега знам, че в конкурса не е включено оперно пеене или по-скоро било е първоначално включено. С най-голямо удоволствие трябва, както казах, моята специалност е корепетиция и оперно пеене, но с най-голямо удоволствие бих разпространила и брошури, и информация за конкурса. Със сигурност ще има колеги, които ще се интересуват да пратят деца от чужбина. Все пак е международен конкурс. Константин ми е името. А фамилията? Башиков. Откъде си? От Несебър. И тук си с кого? С моята учителка. От колко време свириш? От 3 години. И си дошъл тук, за да спечелиш награда?
Да, тук ще свиря. Какво ще ни свириш сега? Бах и Хайден.